Някакъв, може би, домашен телефон? 888. Така? 503-77-81. Готови ли сме? Госпожо Стойкова, благодаря ви много за времето, което ще ми отделите, че сте така откликнахте на тази покана за интервю. Няколко кратки въпроса сме подготвили. Надявам се да почерпим от вашата мъдрост, от вашите знания, спомени. Надявам се, ще бъде полезен. Изключително благодарим. Първият въпрос, който бих искала да ви попитаме, какво означава храненето за вас? Имаме някакви възможности като отговор, но ако искате много защо да ни личите, вие да бележите с вашето какво означава. Дали е физическа потребност, емоционална, средства за общуване. Средства за общуване. Добре. Каква храна предпочитате? Изключително здравословно. Моето семейство е здравословно. Предимно българска или може да бъде... Местна. Местна от баба ми. Съгласни ли сте с израза, че ние сме това, което ядем? Напълно съгласна. Храненето дали е ритуал за вас? Има ли някакви стъпки, последователност? Ритуал е определено. Трябва ли да се изпълнява някакво въвеждащо действие преди да започне храненето? Казваме на молитва, хващаме се. Не мислиш. Не. Пожелаваме на добър апетит. Добре, пак като начало. С какво свързвате традициите в храненето в вашия регион? С ястията или с места за хранене, по-скоро, които са традиционни, уникални ястия, които са готвят само? Ястията, които си готвят. Това е само това. Нещо, някакво вкусно ястие, което да споделите? Някаква интересна рецепта? Да. Което знам от баба ми и аз много често готвя на пролет, когато розовите листа са много крехки. Това е мушки. Мушки, крапки, розови листа. Пълни с... Пълни с розата, пълни с ориз, яйца, сирене, мион, преглавило, 2 чайни чаши вода, 250 грама сирене, роз сместа и пък чайна лъжичка се свива в лист. Свива се листата, подрежда се в тенджер, залива се 2 чаши чай и вода, вари се до сваряване на ориз и става прекрасна ясна. Страхотно. Такава рецепта за всъщност тип сърнички. Не съм бушки. Да, сърнички, да. С какво свързвате традициите във вашия дом? С ястията, с някой конкретен готви храната във вашия дом? Това се готвя и го свързвам с приготвянето на най-вкусните ястия, които харесват членовете на семейството. Успявате ли да съберете семейството на маса? Задължително по празници. Много често е. И сами си създаваме поводи да се събираме. Какво смятате за важно да се запази в културата на хранене на българина? Гозбите, традиционни храни, някакви продукти, които се произвеждат само в България, отношение и поведение по време на хранене. Това, което трябва да задържим, да запазим. Членовете на семейството по маса, колко търпеза. Много ви благодаря за отговорите, за информацията. Последният въпрос, който искам да ви задам и който надявам се, ще ми отговорите положително, е да се включвате и в бъдещи наши събития по проекта, нали? Надяваме се, че ще го откликвате. Ще ви очакваме на фестивала
И без значение, дали ще ни приготвите нещо вкусно или ще дойдете да опитате австрийската манджа, за наша голяма изненада, много се надявам да видим там. Такива мили, симпатични момичета, мога да кажа с удоволствие. Откликна на вашия повик. Благодаря ви. И аз ви благодаря. За време. Мерси.